Какво става, хора? Кой бяха? Аз съм Маса 501. Той е моят приятел Мартин. Се покажи по-хубаво. Моят Дилян, човека. И жиката. Новито за сега. Да покажем раната. Ще един го припадам тайсти, така. А това е Мишо. Сега ние ще скочим новичок паркур. Ей това. Значи аз ще отборя нубито сега. Ела да снимаш. Кой снимаш? Сега не, ела да снимаш. Кой? Сега знаете си, що къпче. Не, чекай малко. Ела, Марто, видиш. Чекай, Марто, ще си много добре. Не, виж, от тук се вижда. Не, точно. Ела, погледни тук. Погледни тук да видиш, че се вижда. Съм тръгнал гласа. Не, той ще снима от близко. Сега е мажика. Без да не скаш. Сега? Да, сега направо. Това е пуснато, нали? Без да не скаш, това никога няма. Искаш само дръжи така отстрани. Да, сега. Дръжи моят телефон. А чува ли се звука? Да, тук само на гъща. Е тук. Ама ела по-близко, ела. Ето отстрани го пускам. Съм пълцем. Сега няма. Знаеш къде е това? Ето тук отстрани дръжи. Добре, сега. Да, знам чакай, е. пускай. Това Значи чакай. Чай пърде. Биш първа серия, 3 минути. И сега покажем предизвикателството. Аз не съм да ви чупат. Дай пак. Дай, покажи да види какво прави, аз не знам. Окей, какво снима, гледай. Искаш да снимаш? Без музика, аз ще монтирам към клипа. О, това беше яко. Марто, аз ще монтирам музика към клипа, не дей. Жика. Ето, аз ще монтирам музика към клипа. Жика. Сега, ела да ме снимаш. Сега гледайте Марто, ще правя някакво и промислено убиване. Може. Ви. Това много ще го направи ли според тебе? Ай, сега мисля да посебе малко. Давай, можеш? Добре бе, мастърче. Давай, сега сърдечно. Идиот. Давай. Не. Давай бе. Давай, иди пак там. Абе, ходи къде ти падне. Прекот можеш.
Смята ли? Да. Да, тя какво се смята лава? Да, лавай. Не минавай за теб. Давай сега, Джилан. Той се шипна. Давай, Жика, ти си. Опа, не можа. Смъщено? Да. Пак не можа. А? Ето го качате. Той ще ме го прати. Той никъде по-добре го качва. Знам, ама ще го кръщи там нещо. Това направо ще вземе харесвания. Аз на един мой клип, където е на един мой много шибон клип, знаеш колко гледания има? Да, ти копираш името му отгоре и пак ги пускаш. Не понякога. Той е бъгнато. Та-да! Марто, искаш ти малко така? Марто! Не. Моят скок! Марто, моят дик скок, ли знаеш? Да. Да не се удари някъде? Моят дик скок. Ела, той ще имаш ли? Специал, да. Пак се вижда. Ние сме близко. Добре, ще го направиш 2 пъти. Давай, виждам то. Ари, бе, че почва. Давай! Скачай това. То ти си му е. Това поне 4 метра. 3 метра поне. Да, и знам повече от тебе. Каква помощ е ти отиди в кенефа? Преди това нали ти помагат да се откачат. Да, помогнем само с пасти или... Мога, все по-супер. Давай, отивай пак, идвам. Замръзнаха мъртвици. Давай, бе! Замръзнаха мъртвици, бе. На мен ми замръзната шахата гледам. Майко! Дай телефона, като спи. Давай! Мале! Мале, ще си направиш глата. Това беше смътно. Ще се направим гола. Това е Мишо. Не го знаваме, не го познаваме. Той идва! Ето го. Сме ранти. Тук. Това му е само тебане. Да. Отивай при още. Ти прави нещо мило, аз се изморих. Ей, аре да играем такова, бе. Хънса. Ма така, всеки за себе си. Марта, аре хънса, ма всеки за себе си. Искаш ли? Добре. Айде. Джилан се смеля само. И видям те се Жиката. Жика! Двамата сме. Марто! Става ли докато почне мапа? Да ходим по земята. По земята може да ходим докато почне мапа. Да. На това стъпвам. Жика, айде. Без да ходим по земята. Добре. Ама докато такова, ето да, изжикай двай. Аз снимам. И така мили хора, връщам се след минутка, клипа прави някакви... Марто, виж какво прави клип. Марто, виж. Гледай сега, виж какво ще стане. Мишо, е мръдне. Гледай, помисли все какво става. Давай, мръдне. Така, това е телефона. Така сега, аз и него сме в чим, аз съм това. Така срещу тях. Къде броя, бе? Аре съм на това да играем или на другите? И на двете. Окей. На трите. Окей, ама аз мога да го скачам без проблем. Вие правите почваме. Добре, почваме. Чакай. Чакай малко, стане 10 минути, почваме да може да отчита колко време играем. Малко колко време играем? Не, по-малко. 2 минути. Добре, 5. Стане 14, спираме. Така, почваме ли Жика? Да. Още малко, чакай да... Не трябва да си. Не трябва да се стъпа. Знам, ела тук да седим. Трябва да стане 10, почваме сега. Чакай. Готови? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Почваме!
И така, върнахме се и почваме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 са. Гледай да ми паднеш този път. По нормалния начин, Жика, по нормалния начин. Ето ти снимай. Не мога да спра, човек! Мишо, нещо! Мишо! Не, по-мене да бием, той не е честно. Аз обичам от тебе, че ще ме убиеш. Без да снимаме очи. Ти с телефона. Никой не снимаме, играем, кой че писал с снимаме? Мишо, аз спря телефона, няма смисъл, почвам от начало. Ние с Марто снимаме. Няма, бе. И тогава си играйте двамата. Та биш нас. То вижда. Че ще падна. Жика, дръж ма. Как ще има лайки? Може да има пък. Колко? 4 лайка. Снимам Мартин.